Здравейте, уважаеми беройци! Аз съм Георги Ножделов, актьор от Старозагорския драматичен театър и бивш футболист. За щастие. Казвам за щастие, тъй като прекратих своята футболна кариера на време, за щастие на хората по трибуните и на самата футболна игра. Намираме се пред дома на нашия любим футболен клуб. Ще попитате защо съм тук. Защото днес ще преподам няколко урока по актьорско майсторство на футболистите. Как да паднат правилно за дуспа, как да потърсят най-добрия контакт с съперника, как да спечелят нарушение. Така че да може дори най-скептичният рефер да надуе свирката веднага, щом види футболист на берое, да се строполява на терена. Не ме разбирайте погрешно. Не, че футболните умения не са важни, но така с тези уроци ще могат да извлекат максимума от всяка една ситуация на терена. И така, вие гледате, актьори учат футболисти да падат за дуспа. Сега нека се срещнем с един от футболистите на берое, на когото ще покажа няколко от тези актьорски уроци. Да вървим! Вече сме на футболния терен. Тук съм с един от футболистите на берое, полузащитникът Спас Георгиев. Здрасти! Здрасти! Съгласен ли си да ти преподам няколко урока по това как да потърсиш по-добър контакт с противник, как да паднеш правилно за дуспа и как да спечелиш нарушения, които изцяло да са в полза на футболния отбор? Да. За да бъде всичко както трябва, сме поканили съдия с дългогодишен опит, който да отсъди въпросните ситуации да свири така, както би свирил в професионален матч. Първата ситуация, която ще пресъздадем, е в типично латиноамерикански стил и се казва да се шамаросаш сам. Хайде да разиграем. Това се видя. Така не се прави. Малко го преиграх, затова сега е време да покажем как трябва да бъде всъщност. Какво по-хубаво от това противниковия отбор да останеш човек по-малко? Следващата ситуация, която ще разиграем, е следната. Как да изкараме директен червен картон на противников футболист? Това беше всичко за днес от нашата актьорска сесия. Благодарим на Спас Георгиев, че беше с нас. Надяваме се тези неща да са ти били полезни.